Писнати от синтетичен кофеин и химията в енергийните напитки и бустери. Значи за теб е един от първите в света натурални бустери. NBD Drops, натурални бустер капки с есенции от мента, гуарана и зелен чай, които дават незабавно енергия, подобряват метаболизма, храносмилателната и дихателните системи. Разработени и тествани в немски лаборатории, без ГМО и изцяло веган продукт. Но нека първо ти обясня кой съм аз и защо ти говоря тези неща. Аз съм Михаил Павлов, национален европейски вице-световен шампион до 21 години по армреслинг. Класирах се за Арнолд Класик тази година и тренирам дворазово и триразово всеки ден. Съответно в комбинация с работата понякога съм изморен да правя поредната тренировка. Тогава прибягвам до NBD Drops, които с активните си съставки гуарана и зелен чай са богати на естествен кофеин, който ме държи енергичен и буден през цялата тренировка. Като хубавото е, че гуараната съдържа така наречените танини, които за разлика от кафето и всички останали кофеинови напитки, спомагат за продължителният прилив на енергия и плавното отпускане от действието на кофеина. Ментата от своя страна дава освежаващ ефект и отваря дихателните пътища. По този начин осигурява повече приток на кислород, което означава по-добър представяне в тренировките и ежедневните ни дейности. Как се приемат NBD Drops? Капките идват с пипета. Първоначалната доза е около 1/4 или 0,25 мл от пипетата. Във времето може да се надгражда, като се достигне максимум до една цяла пипета за ден, като се капва под езика за по-бързо усвояване. След това преглъщате и правите дълбоко вдишване и издишване. След това започвате да усещате ефекта. В едно шишенце има около 40 дози, които са напълно достатъчни за поне месец.